усмивка. Фолклорна усмивка. За всички пропуснали това предаване, може да го гледате отново и отново. Как да стане това? Като се абонирате за нашия официален YouTube канал Фенфолк ТВ с големи букви на латиница. Следвате вашите любими фолклорни изпълнители в нашия официален Facebook профил Фенфолк ТВ с големи букви на латиница и в нашия Instagram профил Фенфолк ТВ с лято с малки букви на латиница. За всички предстоящи премиери и фестивали, които отразяваме в ефира на нашата телевизия, на www.fanfolktv.bg. Фолклорна усмивка.